Привет, колеги! С настъпването на първите горещи дни, клиентите започнаха все по-често да задават въпросите. Какво да направя, за да запазя косата си блестяща и здрава през горещите дни? Как да запазя цвета си жив, магнетичен и неустоим? Тоест, те търсят решение на проблем. Аз съм готова. А вие имате ли решение за този проблем? Аз съм Стефи Казарева, накратко Стефи, и съм консултант на фризьори. С моя 30 годишен опит в индустрията на красотата и 10 години в обучение помагам на фризьорите да намерят своите силни страни, да ги развият, да ги усъвършенстват. Също така да затвърдят своите технически способности, за да могат да предлагат на своите клиенти решения и да станат по-добри фризьори.